В студиото вече е Тодор Тагарев, бивш военен министър в служебния кабинет на Марин Райков, дългогодишен служител в системата на отбраната. Здравейте! Здравейте! Сега група наши военни разузнавачи са изнасяли тайни на НАТО за Русия, твърди прокуратурата. Днес двама дипломати от посолството на Русия са уличени в нерегламентирана разузнавателна дейност, съобщават от прокуратурата. Сериозен ли ще се окаже този скандал или както с тази разбита печатница за фалшиви пари, уж не били фалшиви, ама може би пък да са фалшиви, ама са сватби са, не са за сватби, реквизица не са. Този скандал вече е много сериозен, особено с новината, че се експулсират двама руски дипломати, което означава, че прокуратурата има достатъчно убедителна информация, че действително служители на руското посолство са приемали, вероятно по някакъв начин използвали информацията, която им предоставена от тази група. Това е огромен скандал. Ние сме шокирани. Аз съм в една организация Съюз на офицерите от резерва Атлантик. Излязохме с една декларация. Абсолютен шок е това за нас, тъй като... Кое е шока? Шока е, че ще се окаже, че за Русия е елементарно да се здобие чрез България със секретна информация. Не, това шока ли е шока? Шока е, че или български офицери срещу заплащане са готови да продадат интересите на страната и на съюза, в който ние членуваме. И на двата съюза, в който ние членуваме. Има ли доказано предаване на информация? Това казах. Самия факт на експулсиране на дипломатите означава, че тази информация е стигала до тях по някакъв начин и те действително са имали отношение към създаването и функционирането на тази група. А не както излязоха някои организации с опит да омаловажат този случай, едва ли не, че да, бе, това не е чак толкова важна информация. Да, защото има и битува и мнението, че може би има и така доста сериозен предизборен елемент в цялата история. Някакъв политически нюанс някои видяха, защото казват, а значи те 6 месеца ги следят. Може би пък информацията, която се предавали явно не е била толкова важна и страшна, за да ги оставят 6 месеца да работят и точно са в разгара на кампанията. Аз не мога да изключа този елемент, но все пак ако се фокусираме върху конкретния факт, фактът е свързан с престъпление срещу републиката. Както каза и главния прокурор, това е глава първа от наказателния кодекс, където са най-тежките престъпления. И очевидно те имат достатъчно доказателства, за да отидат на публичното обявяване по един такъв начин на тези доказателства. И това, което очакваме, за разлика от предни случаи, тези доказателства да издържат в едно съдебно дело и наистина да се докажат. И ако тези хора са виновни, те да понесат последствията си. Каква степен реално е нанесената вреда върху сигурността и отбраната? Не можем да кажем точно каква информация е излизала, но има данни, че с часове са снимали информация, която е класифицирана информация. Че един от членовете на групата е служител в регистратурата или ръководител на регистратурата за класифицирана информация в Народното събрание. Това означава, че през тях е минавал огромен обем информация. И не само национална, което само по себе си би било голям проблем, но и информация, която ние получаваме по съюзна линия. Тоест, това в никакъв случай не трябва да се случва. Това казват информация, включително и по съюзна линия, за да можем да се ориентираме в цялата информация, налична в пространството. Информация, до която са достигали и са разгласявали за въоръжението, което е в момента за някакво бъдещо придобиване ли е, или за информация, свързана с планове на НАТО? Аз не бих изключил никакъв тип информация. Това са хора с много широк достъп. Офицерите от разузнавателно управление определено са имали достъп до разузнавателна информация, която е от един от най-чувствителните видове информация. Тук въобще не става въпрос, ако някой се опита да го представи за тактико-технически характеристики на някакви въоръжения. Например, както излезе това да, в начало. Или за... Дето го няма още. Тоест, смятате, че изобщо не става въпрос. И документацията го няма. Може сред тази информация да е включена и такава за въоръжение и техниката, но при всяко положение имало информация и за бюджети, планове, програми за развитие, ангажименти, които ние поемаме към Съюза, проекти, по които Съюза реализира в България, в наш и в съюзен интерес. И пак казвам още веднъж, най-вече разузнавателна информация. Един опитен аналитик може по такъв огромен обем информация да се състави доста пълна картина на всичко това, което се случва от гледна точка на сигурността и на България и плановете на НАТО, поне на тези, които са свързани с наша територия. Вие казвате, шокирани сме. Абсолютно. Във вашите среди. Задавате ли си въпроса, имате ли отговор, защо е възможно да стане това? Заради слаб и лош подбор или заради недобра защита на информацията, на нивата на допуск?
Ами, вероятно, една от основните причини е факта, че служители на бившата държавна сигурност и така нареченото РУМНО, включително такива, които са обучавани в Съветския съюз, главно разузнавателно управление и са работили дълги години в интерес на Съветския съюз, продължават да изпълняват функции, които са свързани с не само с достъп до класифицирана информация, но с даване на достъп до на други хора, до класифицирана информация. Това е сериозна предпоставка и това е скандално, тъй като системата за защита на класифицирана информация, тогава, когато ние се готвихме за членство, защото аз в тези години повече съм работил в Министерството на отбраната, и тогава, когато България изпълняваше така наречения план за действие, на действие за членство, това беше една от петте области, наред с демокрацията и върховенство на закона, пазарна икономика и вече състояние на отбраната. И едната област беше тая система за защита на класифицирана информация. Тогава изглежда сме ги убедили, че сме създали предпоставки за защита на съюзна информация. Очевидно това не е факт и трябва да се взимат много сериозни мерки. И всяко пренебрегване на този случай ще ни изиграе много лоша шега в бъдеще. Каква е отговорността на политическото ръководство на Министерството в този случай? Моят опит като на най-високо равнище като министър е доста кратък. Служебен министър за по-малко 3 месеца. В периода, в който аз бях, да, направих едно посещение в съответната служба и толкова. И гледал съм някои материали през няколко дни, но нищо кой знае колко. Така че не бих казал, че политическото ръководство има конкретна информация по даване на достъп, по контрол на достъпа. Затова си има други структури. Те са на национално равнище и тези структури трябва да намерят решение на проблема. И едно начало с категорична забрана на бивши служители от Държавна сигурност и РУМНО да вземат каквито и да било позиции, свързани с достъп до класифицирана информация, би било едно добро начало. Тодор Тагарев в разговор с продължението и от всички очакваме още детали и информация. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18.